Добро утро, ученици! Готови ли сте за новия ни урок по родинознание? Страхотно! Радвам се, че сте любознателни. Кои са любимите ви храни? А ще ми кажете ли какво закусихте тази сутрин? Добре, нека да започнем, като си припомним някои важни неща. Миналия път говорихме за здравословния начин на живот. Какво означаваше това? Сега ще ви пусна едно видео и нека докато го гледаме да си помислите на какво място е нашата храна в здравословния ни начин на живот. Гледайте видеото и след това ще коментираме. Здравейте! Този урок е на тема здравословно хранене. За да сме здрави, трябва да познаваме храната, която ядем, а именно коя храна е здравословна за нашия организъм. Тя му осигурява необходимите вещества, за да се развиваме нормално. Здравословната храна е с растителен или животински произход. Храни с растителен произход са плодовете, зеленчуците, ядките, хлебните изделия. А с животински са месо и месни продукти, мляко и млечни продукти, яйца. Всяка от тези храни съдържа различни вещества, които са полезни за нас. Затова трябва да си набавяме всяка една от тях. Например, плодовете и зеленчуците са богати на различни витамини. Те са жизнено необходими на човека и спомагат за растежа, развитието и правилното функциониране на организма. Освен в плодовете и зеленчуците, много витамини се съдържат и в ядките. Месото и яйцата са богати на минерални вещества и белтъци, които ни дават енергия. С рибата можем да си набавим вещества, които липсват в нашия организъм, а са важни за развитието на мозъка. Млякото и млечните продукти съдържат вещества, които укрепват човешкото тяло и правят костите ни по-здрави. В тях се съдържат вещества, които не можем да си набавим от други храни. За да се храним здравословно, трябва да спазваме някои правила. Например, да се храним в един и същи час, да сдъвкваме добре храната, да не преяждаме. Познаването на храните, разнообразието им и правилното хранене са основа за нашето здравословно състояние. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци! И така, какво си припомнихме с видеото? На вас какво ви направи впечатление и какво запомнихте като важно? Точно така, ученици. Днес ще поговорим за нашата храна. Какви видове храна има, откъде идва и как да се храним правилно. Да запишем темата на нашия урок. Аз пиша на дъската, а вие във вашите тетрадки. Темата на нашия урок е със заглавие "Нашата храна". Ученици, отворете учебника на номер 60, разгледайте илюстрациите и нека да си ги обясним. Кои храни са с растителен произход и кои с животински. Коя храна наричаме здравословна? Точно така. Храната с растителен и животински произход. Тези храни са ни дадени като примерни за храни от растителен и животински произход. Важно е, ученици, човек се нуждае от разнообразна храна, за да бъде бодър, здрав и силен.
Запомнете, това са важни правила. Точно заради това са ви оградени в учебника на страница 60. Трябва да ги запомните. Прочетете ги и се опитайте да запомните поне по-голямата част от тях. Напишете първа точка. Здравословно хранене. Растителни храни като подточка А, а като подточка Б животински храни. Растителните и животинските храни съдържат много и различни вещества. Когато ядем различни храни, даваме на тялото си всичко необходимо, за да сме здрави, силни и енергични. Като втора точка, напишете правила, които да спазваме преди и след хранене. И във вашите тетрадки, като гледате илюстрациите на страница 61, напишете 3 правила, които да спазваме преди и след хранене. Помагайте си с илюстрациите в учебника, след това ще направим проверка и ще обсъдим резултатите. С първата картинка, кое правило бихте свързали? С първата картинка ще свържем точно така. Правилото преди ядене се мият плодове и зеленчуци. Нека го поставим с втората картинка. Кое правило е? Преди хранене се мият ръцете, а с третата сутрин и вечер след хранене се мият зъбите. Точно така. Нека направим проверка дали правилно сме подредили трите правила. Чудесно! Правилно сме проверили правилата. А сега, от тетрадката Породино знание на страница номер 31, в първо упражнение имате да разпределите растителните и животинските храни. Вие ги разпределете във вашите учебни тетрадки, а аз ще правя същото, но на дъската и след това ще коментираме и ще проверим дали правилно сме ги разпределили. В първата колонка храни от растителен произход, във втората са храни от животински. Слагаме спагетите в храните с растителен произход. Конфитюрът, зелето, меда обаче в храна с животински произход. Портокаловия сок в храните с растителен и яйцата във втората колонка при животински произход. Маслото отново във втората колонка с животински. Салама отново във втората колонка. Доматеното пюре в първата колонка. Кайсията отново в първата колонка. Рибения пастет във втората колонка и каймата отново във втората колонка. Проверете във вашите тетрадки как сте ги записали, правилно ли сте ги разпределили и ще направим проверка дали
И тук сме ги разпределили правилно. Тук сме ги разпределили правилно. Сега проверете във вашите тетрадки, ако някой е допуснал някоя грешка, нека да си поправи. Тук в това упражнение трябва да сложим пропуснатата дума. Прочети изреченията и избери правилната дума. Първото изречение. Аз се храня, защото храната ми дава сила за живот. Пропуснатата дума може да бъде редовно или от време на време. Редовно. Добре. В менюто си включвам пропуснатата дума храна. Думата може да бъде еднообразна или разнообразна. Сложим разнообразна, разбира се. Пия много вода и знам, че да я заместя с други напитки. Пропуснатата дума е не мога или мога. Не мога да заменя водата. Нека проверим. Правилните думи ли сме избрали? Да, ученици, това са правилните места и правилните думи. Поздравления! А сега в учебните тетрадки, като упражнение номер 3, имате дадена рецепта, като практическа задача. Трябва да направите плодова салата, като се разделите на 4 екипа по 5 човека. Задачата ви е да следвате рецептата и да направите плодовата салата. Разгледайте стъпките. Чудесно! Поздравявам ви за сътрудничеството, за работа в екипи. А сега напишете трета точка. Разнообразно хранене. Защо е необходимо да се приемат разнообразни храни според вас? Точно така. Необходимо е да се приема разнообразна храна, за да осигурим на тялото си всички необходими хранителни вещества, витамини и минерали, защото нито една храна не съдържа всичко необходимо. Разнообразието помага доброто здраве, като поддържа здравословното тегло, увеличава енергията, засилва имунитета, като ни предпазва от болести. Да обобщим. Какво научихме днес? Научихме се да определяме растителните и животинските храни. Кои са важните правила, които трябва да спазваме при хранене и как да се храним здравословно и сами да приготвяме по рецепта здравословна храна. Чудесно! Справихме се с всички тези предизвикателства днес. А сега запишете за домашно. Страница номер 31 в учебната тетрадка, упражнение номер 2. Напишете храните във вашето обедно меню през учебните дни. Помислете и обяснете дали храната, която сте хапвали, е била разнообразна. В следващия час ще проверя домашното, как сте го изпълнили. Справихте се отлично. Благодаря ви за активното участие. Бяхте страхотни и любознателни. Надявам се и следващия час да ви бъде интересно, когато ще вземем урока за сетивните органи. А сега се пригответе за следващия учебен час за деня.